Време е българският транспортен бизнес да заеме своето заслужено място до лидерите в Европа. Чухте ли за новата логистична платформа Trxpedia? Платформата, която предлага напълно автоматизиран процес за подаване на оферти към товародателите, както и одобряване от тяхна страна към транспортните фирми. Всички етапи на уреждане на транспорта от началото до края се случват изцяло в нашата платформа. Забравете за безкрайните имейли, телефонни разговори, таблици в Excel и така нататък. Trxpedia опростява процеса, така че да спестите време и ресурси. Освен това, платформата предлага уникално решение за Европа, което ви осигурява достъп до екип от високо квалифицирани спедитори с дългогодишен опит в компании като DHL, LKW Walter, Gebrüder Weiss и други европейски лидери в спедицията. Нашите експерти говорят няколко чужди езика, за да улеснят комуникацията с вашите международни партньори. Тук може да разгледате и останалите функционалности на платформата Trxpedia, които се срещат изключително рядко сред конкурентите ни в световен мащаб. Една от тези уникални функционалности е интегрираната TMS система, която позволява управление на автопарк, персонал, документация и други ключови процеси на едно място. Благодарение на огромната база данни, с която разполагаме, предоставяме на нашите абонати детайлна оперативна статистика. Така, във всеки момент имате ясна представа за състоянието на вашия бизнес и взимате информирани решения за в бъдеще. Trxpedia предлага и още едно иновативно и уникално за Европа решение – нашият портал за шофьори. Оттам те могат да получат важна информация, като товарни адреси, часове за товарене, референтни номера и други. Също така могат да сканират и качват директно в платформата ЧМР документи, снимки и всякаква друга информация, свързана с конкретния транспорт. Платформата позволява на своите абонати да обменят всякакъв вид документи по всяко време директно в системата. Това опростява процеса и прави работата ви по-ефективна. Помислихме и за поддръжката на тежкотоварните автомобили. Благодарение на нашите международни контакти предлагаме резервни части на конкурентни цени, което ви помага да спестите разходи при поддръжка и ремонти. И не на последно място, Trxpedia предоставя възможност на абонатите си да публикуват и разглеждат обяви за складови помещения, офиси, паркинги и други важни логистични имоти. Регистрирайте се в Trxpedia още днес и се уверете сами в предимствата на нашата платформа. Първите 30 дни са напълно безплатни.